Обяснявай на се. Обяснявай за това хайване. Обяснявай, Панко. Сега, значи, намираме се на язовир Пясъчник. Хванахме много хубав шаран, 8 кила или колко, не на интересува и половина. 9, 10, ай. Искаме да го пуснем, за да може да живее тази риба и да доставя удоволствие на други риболовци, дори и начинаещи, и всички да последват нашия пример. Да фърля. А, така. Да се снимам малко. Чакай, че бе време си. Идвам. Айде. Давай, насе. Пускай го полека. Пускай го полека. Айде. Бавно и спокойно. Първо да се съживи. Браво, айде, браво, момчета. Браво. Живей да създават